Бъде филмирано и качено в YouTube, за да можете да го гледате в последствие, вие, тези, които не са успели да дойдат, но да знаете, че ще се филмира. Най-напред бих искал да дам думата на госпожа Мария Минчева, която е заместник-председател на Българска стопанска камара, заместник-председател на Икономически социален съвет и член на Икономически социален съвет на европейско ниво. Грешиш ли? Не. Да отвори нашето събитие и така да се каже да ни тръгне като по вода. Благодаря. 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 От мен. Микрофона. Така чува ли се? Или по-близо? За Българска стопанска камара темата с уменията винаги е била ключова. Аз ще кажа няколко думи в тази посока, тъй като това е част от темата на събитието в рамките на проекта, който се изпълнява. От години се говори за нуждата от подобряване на връзката между образователната система и бизнеса, за да се преодолее недостига на работната сила, на пазара на труда. Като най-различни инициативи се реализират през последните години, но като че ли резултатите им не са особено видими, ние смятаме, че тези инициативи следва да се развиват, за да стават разпознаваеми за все повече предприятия. Като на ниво политики смятаме, че трябва да е много по-тясно свързана работата между Министерство на труда и Министерство на образованието, за да виждаме някаква синергия в резултатите. Такива примери са програмата Бизнеса преподава, която е насочена към повишаване качеството на преподаване в областта на финансовата грамотност, предприемачеството и STEM уменията, където преподават представители на компаниите. Финансирането от държавата на определени търсени от бизнеса специалности, като след това студентите имат ангажимент да работят при конкретни работодатели. Създаването на инициатива, тя все още не е факт, на секторни съвети за умения. Знаем всички, че със съдействието на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие в момента се работи по проект на национална стратегия за уменията. Същевременно няма как да не погледнем към по-широката картина, как се променя света около нас и какво правим ние като държава да управляваме този процес и да създаваме възможности за българските компании, когато се говори за дигитален и за зелен преход. Всички знаем, че пазара на труда се преобразява и изправен е пред нови предизвикателства. От едната страна наблюдаваме ускорен технологичен прогрес и се стремим към устойчив и интелигентен растеж. От другата страна стоят различни по своя характер предизвикателства, които проистичат както от измененията на климата, така от демографската картина и застаряването на населението, миграцията, последствията от пандемията и кризата в осигуряване на енергийни ресурси. Знаем, че технологичните иновации, новите бизнес модели, свързани с внедряването на цифрови технологии, автоматизацията и изкуствения интелект, промените в организационните модели и развитието на нови умения са всъщност основните двигатели за нарастване на производителността на труда и това са и основните фактори, които чертаят бъдещия свят на труда. Повишената производителност е полезна и за двете страни, разбира се, за предприятията дава възможност да инвестират в иновации, в нови технологии, да осъществяват диверсификация на това, което предлагат като продукти или като стока, да навлизат на нови пазари. А за работещите се създава възможност да бъдат разкривани работни места, които генерират по-високи доходи, по-добро качество на живот на работното място, повече свободно време, което всъщност пряко влияе на удовлетвореността на и мотивацията на работещите. Тези променящи се условия налагат според нас възприемане на нов подход и разбиране как да се поддържат умения, които да дават възможност за реализация на пазара на труда, като същевременно помагат за увеличаване на производителността и особено в малките и средни предприятия. Ясно е, че развитието на умения не може самостоятелно да повиши производителността, а икономическите стратегии, които не са свързани с развитието на уменията, също не са достатъчно изолирани. Тоест, нашето виждане е, че за да се реализира тази връзка между умения, производителност, ръст в заетостта, икономическо развитие, стратегиите за развитие трябва да бъдат част от националните стратегии за развитието.
и нашата държава трябва да насърчава развитието на сектори с по-висока добавена стойност, които да подпомагат и работещите, и предприятията да управляват промените и да се приспособяват към нови условия, за да осигуряват, да осигурят развитието на нови умения с цел именно преодоляване на диспропорциите между това, което се търси и това, което се предлага. Друга наша теза, че е крайно време да се направят фокусирани стъпки в посока промяна на икономическите дейности, които определят структурата на нашата икономика. Т.е. да вървим от икономика на услугите към икономика на дейности, които са с висока добавена стойност. И това трябва да бъде и част и от стратегиите за насърчаване на инвестициите, без оглед на това дали тези инвестиции са местни или чуждестранни. Идентифициране и развитие на сектори с висока добавена стойност, в които България е имала опит и традиции и продължава да има ноу-хау, търговски позиции на чужди пазари, трябва да бъдат целево стимулирани и на основата на това да се решава и проблема с търсените умения. Последно, с което завършвам, това е икономическата миграция, която при нас не се управлява ефективно. Ние имаме една нормативна рамка за внос, достъп до пазара на труда на лица от трети страни, но това не е достатъчно. Има редица европейски държави, които имат активна политика в привличането на определен тип таланти, високо квалифицирани работници, които са търсени на техния пазар на труда. А и ние смятаме, че тук държавата е длъжник на бизнеса и трябва да работи много по, в много по-тясна връзка, за да се насърчава именно привличане на такъв тип икономически мигранти. За да не отнемам повече от времето, с това приключвам. Надявам се тези думи да дадат допълнителен нюанс върху това, което ще дискутирате днес, и ви предлагам в дискусиите, се надявам да достигнете до някакви интересни работещи решения, с които да приключи днешния ден. Така, колегите ме помолиха да ви информирам и за една покана, която е обявена по програма Дигитална Европа. Тя отново е свързана с темата на днешното събитие. Е свързано с разработване на съдържание на програми за бакалавърски и магистърски степени в дигиталните технологии. Тя е въвеждане в Дигитална Европа, така се казва програмата, но може би господин Илиев следствие ще разкаже повече. Благодаря. Благодаря на госпожа Минчева, че много малко наскочи времето, което и бяхме определили. Сега, от тук нататъка, госпожа Лора Любенова ще модерира срещата и ще представи съответно следващите спикъри, госпожа Ева Майдъл, господин Ивайло Калфин и госпожа Славка, професор Славка Цанова. Лора Любенова работи сега за Икономически и социален съвет, но все още е ангажирана, започна в Стопанска камара да работи по проект ЕКОВЕМ, все още е ангажирана и бих казал така посветена на ЕКОВЕМ и задачите в този проект. Тя поема модерирането от този момент нататък до кафе паузата. Благодаря. Благодаря ти, Веско. Посветена на проекта, но най-вече и на екипа на Българска стопанска камера. Така че веднъж влезли в сърцето, там насетне, трудно се излиза. Наистина панелът и времето е много малко, но ще чуете едни изключителни личности. Започвайки с госпожа Мария Минчева, се даде тласък на панелистите, които са свързани много с българския бизнес и с българската индустрия, но в същото време работят не само на българска среда, но и на европейско ниво. И ще проследите, че всеки един от личностите, които ще говорят в панела, наистина са отдадени по различен начин на България и на европейско и на българско ниво, но и на каузата да развиват секторът. Давам бързо думата на и благодарение на дигитализацията имаме възможност не само тук да си комуникираме между нас, които сме се събрали, но хибридно да включим и участие от Европейския парламент, госпожа Ева Майлдейл, която е член на Европейският парламент, вече за втори мандат, започнала
през юли 2014 година. Тя е член на няколко много важни комисии, които се занимават по естество с работата, която определя бъдещето на микроелектрониката в Европа. Едната е комисията по промишленост, изследвания и енергетика, другата е специална комисия по въпросите на изследванията на интелекта в цифровата ера. Но освен всичко това, тя е много отдадена и на Международното европейско движение и от 2017 година е всъщност негов председател на най-голямата организация, която обединява широк кръг организации от бизнес до граждански организации. И не само, тя е много млада и е координатор на мрежата на младите евродепутати в групата на ЕНП. Освен всичко това, е нагърбена и с задачата да бъде докладчик на Европейският Chips Act, което е много важна роля и определя тонът в Европейският парламент на дебата по този документ. На български преведен, за да използваме само чуждици, които така или иначе ни обграждат, официалният превод е Европейски законодателен акт за интегрални схеми. Бързам да дам думата на госпожа Майя Дел. Здравейте, чувате ли ни? Да, здравейте и ви виждам. Много ви благодаря за поканата. Радвам се, че мога да се включа с вас. Съжалявам, че не мога да бъда на място, но точно около така наречения Chips Act имаме доста срещи вътрешни в парламента, за да можем да приключим работата поне в една от комисиите в следващите няколко седмици. Много се радвам, че организирате тази среща днес и смятам, че е изключително важно за българската индустрия по микроелектроника наистина да продължите и за нейното развитие да правите този вид смислени дискусии. Темата за уменията е много близка до моето сърце и следващия говорящ, ако знае това, господин Калфин, ние заедно сме работили по тази тема, както за България, така и за Европа, но днес наистина ще се фокусирам върху това да ви кажа кои са основните принципи, които отстоявам в работата ми по така наречения Chips Act. Вие знаете, защото имахте ваши представители, че в България през месец май организирах кръгла маса, за да очертаем основните интереси на българската индустрия по микроелектроника. И като един от преговарящите за този регламент, правя всичко възможно наистина тези интереси да са отразени в бъдещето законодателство. Защото за мен е важно не просто да осигурим финансов ресурс, а да отчетем колкото се може повече аспекти от истински сложна верига на доставки. Също така би било добре, ако по този път направим така, че държавите от Източна Европа да не бъдат просто зрители, а да бъдат участници с собствен капацитет и със собствена специализация. Когато европейските институции и Европейската комисия започнаха да говорят за това, че ще представят Chips Act, общо взето имаше две страни на представяне или по-скоро на осмисляне от хората. Всички мислеха, че това означава да имаме своя гигафабрика за чипове под 10 нанометра, с което да можем да си подсигурим индустрията и потреблението на електроника. Много други смятаха, че ще имаме такава гигафабрика, едва ли не във всяка държава член. Сега, за мен обаче основното, което трябва да постигнем и да направим, колкото повече разбирам сложността на цялата индустрия, е да развием капацитет по цялата верига на доставки. Да имаме водещи учени и техники за дизайн, които да осигуряват технологичното лидерство и автономност след 10-15 години. Т.е. тук въпросът не е дали да е най-високотехнологичната фабрика и дали да е една или да са пет, защото това не го решаваме и ние, решават по инвеститорите. По-скоро наистина да създадем този екселенс в цялата верига. И точно затова искам да ви очертая може би няколко от принципите, които защитавам като преговарящ по Chips Act. На първо място това, което бихме искали да видим,
е Европейският борд по микрочиповете да включва и представители на индустрията. Защото предложението на Европейската комисия предвиждаше да участват само национални европейски институции. Без да имаме информация именно от инвеститорите, от индустрията, която всъщност получава най-първите сигнали, ако има някъде проблем по веригата, ще бъде много трудно този борд да бъде ефективен. На второ място поставяме акцент върху намаляването на разходите и бюрокрацията за бизнеса. Предлагаме да се създаде единна точка за контакт, където всеки може да зададе въпроси за финансиране, за връзки с партньори от други държави, тъй като в момента знаем, че съществува минимално финансиране по хоризонт 2020 в тази насока, но има оплаквания от страна на бизнеса, че е изключително сложно, трудно да се достигне до тази информация, пък какво остава да се кандидатства за проект. Но също така това място за контакт ще бъде място, където могат да се подават сигнали за проблеми с веригите на доставки, които наистина да бъдат да служат за това ранно предупреждение към институциите. На трето място ще отбележа какво защитава в контекста всъщност на днешното събитие, и това е работната сила, работната ръка. Включила съм мерки, които ще помогнат изграждането на капацитет в Европейския съюз, но също така и по-лесно ще привличат специалисти от трети страни. Наистина би било важно да хармонизираме пазарните тестове в сектора, за да привличаме талантите на бъдещето, независимо къде те се намират. Предвижда се също така изграждане във всяка държава на Европейския съюз център за научни постижения на микрочипове. И за мен ще бъде изключително важно, освен европейско финансиране, да има и насоки за ефективното му изграждане, за да избегнем също бюрократизирането на един такъв център и той реално да може да бъде от помощ и част от тази сложна екосистема и верига, за която говоря. Друга тема, която е доста важна, аз така вярвам в израза, че за да разберем кои са ни приоритетите, не е важно какво говорим, а е важно и какъв бюджет се предвижда. И точно за това акцентираме по темата за финансирането. За съжаление, ние в момента се намираме пред твърде много кризи и не можем да отделим достатъчно публичен ресурс, отговарящ на амбицията на това законодателство. Още повече, че държавите дават на Европейския съюз доста скромен бюджет, с които не могат да се справят стратегическите публични инвестиции в мащабите, които наистина се прави в САЩ или в Япония или в държави като Китай. Затова наистина би било много важно за нас да направим Европа привлекателна за тези чужди и частни инвестиции. Трябва да се опитаме да улесним и направим максимално ясни условията, при които може да се използва държавна помощ за индустрията. И това също го разписваме в този регламент. След няколко дни аз ще представя доклада си в комисията, ще бъде представен докладът в комисията по индустрия и енергетика. След това предстоят преговори в Европейския парламент. Но тъй като аз работя в две комисии по този доклад, другата е комисията по икономически въпроси, там вече докладът е представен и вече вървят преговорите, за да сформираме финалният текст. За да не изоставаме много от нашите американски партньори, които вече приеха подобно законодателство, ние бихме искали законодателството да влезе в сила от средата на 2023 година. И както за финал ще кажа, както призовах на кръглата маса през май месец,
Наистина приканвам всеки, който има идея как да направим регламента по-ефективен, по-полезен за индустрията, да се свърже с мен и с моят екип, защото преговорите не са приключили и все още имаме възможност да влияем върху текста. Много ви благодаря и желая една смислена и ползотворна дискусия. Много ви благодаря, госпожо Майтел. Аз знам, че вие бързате за друга среща и след 10 минути трябва да ни напуснете, но бихме ли могли за 10 минути да попитаме тук за мнения, коментари и въпроси, ако може, за да може да допринесем. Както вие завършихте се още дебатът, в комисията не е завършил, така че ако може ние малко да помогнем за развитието на тази тема. Отварям към всички присъстващи тук за въпроси, коментари, предложения. И веднага в панела Веско се обърна с гръб и взе микрофона, но не можеш на един професор дама да отнемеш думата. Давам думата на професор Цанова. Вие казахте преди това, понеже няма да чуете нейното представяне, че имаме нужда от водещи учени и този CHIPS Act трябва да създаде средата да ги развиваме. Аз мисля, че ние имаме водещи учени в тази сфера и трябва да се гордеем с това. Заповядайте, професор Цанова. Благодаря. Аз си мисля за целият този акт, тъй като ръководят доста европейски големи проекти в областта на микроелектрониката, която всъщност стара дума дигитализация, зелена енергия, изкуствен интелект. Всичко това нямаше да го има и госпожа Майдел нямаше да я виждаме в момента, ако не беше микроелектрониката. И тъй като аз не бих искала ние да се занимаваме с доставки, а да произвеждаме в България. Да произвеждаме в България, защото и защо точно не става дума за нанометри. Няма нужда от нанометри, няма нужда от инвестиции за милиарди. Стигат ни милиони, които ги има и във фонда за възстановяване, вместо да се харчат. А защо говоря всичко това? Защото България първо беше специализирана в областта на микроелектрониката. Имаме невероятни традиции и все още технологии, които дори и сега вършат работа. Едни сензори, примерно, сензори, каквито имаме навсякъде, за да имаме умните автомобили, перални, всичко, навсякъде има нужда, те могат да бъдат на 2 микрометра, каквито имаше България 89-та и беше топ технологията в света. А сега могат за инвестиции за много по-малко пари. Защо говоря за всичко това? Аз съм преподавател в университета, нямам никакъв. Мой личен интерес е да задържи младите хора в България. Защото търсене на таланти от всякъде ме атакуват, от Инфиния на Австрия, от не знам къде си, взимат ми ги. Аз преподавам във Френския факултет микроелектроника. Всичките ми докторанти работят във Франция. Явно добре ги подготвяме, ама защо да ги подготвяме за Франция, Италия, Испания? Ето Испания, поне това беше последната новина, 20 милиарда от фонда за възстановяване ще инвестира в микроелектроника. Испания, която никога не е имала микроелектроника и няма традиции. Затова моето, това, което много бихме искали, в България има ги тези средства. Сега няма да говоря колко милиарда дадохме за самолети на снимка. Има ги тези, има такива средства, не става дума за милиарди. Ние не искаме да работиме като тайванското, като TSMC и така нататък. В Европа, ако ще има такова, това си разбира се, други ще го решават, но то стига едно единствено предприятие на 5 нанометра или там, може и на по-малко вече, ако имат такива възможности. България ни стига, имаме някакви предприятия, за съжаление, повечето вече не са български, но нека да, ако може да съдействате за инвестиции, както и разбира се българските власти, аз не знам дали тук имаме представители от Министерство на иновациите и развитието, да запазим младите си образовани, прекрасни хора в България. Говорим за умения, за обучение, обучаваме ги, но ги губим. И затова, ако може да имаме инвестиции в страната. Благодаря. И аз благодаря. Вярвам, че госпожа Майдел чу това послание. Имаме ли от публиката други въпроси или коментари? Заповядайте. Представете се. Здравейте, госпожа Майдел. Аз съм професор Маринов. Имах честа да се срещам с вас в Брюксел, ако спомняте. Само исках да помоля да ни кажете къде може така да прочетем проекта на този акт, който се подготвя в момента, за да видим какво бихме могли да предложим още. Защото аз напълно поддържам
думите на колежката Славова, Цанова, извинете, че наистина микроелектрониката не е само субмикронна, но тя е микронна, така че и тя си има своето място в пазара на микроелектрониката, и то доста значително. И в този смисъл тя е права, че такъв вид инвестиции, също така инвестиции в областта на така наречения бекенд в производството на микроелектрониката, това са тестиране и корпусиране, които са процеси, които са типични за така наречения фаблес операции в тая област. Те са също една възможна област, в която ние можем да се развиваме добре. И сме го правили също. Та, въпросът беше всъщност как може да се популяризира този текст, за да видим, за да евентуално да го обсъждаме тук и да можем да дадем някакви предложения евентуално. Благодаря. Благодаря ви. Значи, чухте, госпожо Майдел, две силни заявки. Едната беше, че текстът да се разгледа в детайли и да се даде обратна връзка, и силна заявка, че ние можем и трябва да имаме български предприятия, които да работят усилено в тази сфера. Да, много ви благодаря за двете включвания и се радвам да науча малко повече за вашето мнение. Ние си спомням, че след кръглата маса споделихме текста, но може би това, което сме пропуснали да направим, е да споделим нашия текст, по който вече сме работили върху оригиналната версия. Така че това ще направим с Българската стопанска камера след това събитие и след това вие може да го разпространите до участниците. Той е публичен текст и е достъпен онлайн, както и всички поправки, така че ще направим всичко възможно това да достигне до всеки един от вас, който има интерес. Няколко неща. Знаете ли, аз подходих към този доклад не само защото той е политически важен, не само защото той е стратегически за Европа, но защото за страните от Източна Европа и в частност България може да бъде също изключително полезен и да подпомогне, както вие казахте, една индустрия и една зона, по-специфично в сферата на RD&I, където ние имаме традиции. Но, за съжаление, в последните няколко месеци не намерихме никакво желание за кооперация и за сътрудничество с предходното правителство по тази тема. Опитахме се да провокираме дискусии и интерес, но това не се случи. Тук има няколко важни неща. Значи да, това е регламент, който наистина ще бъде приложим за всички, но много от аспектите, да не кажа, че почти всички, зависят от това как отделните държави ще привличат инвеститорите, какви стимули ще дават, как ще създадат екосистемата. И можем по този начин да видим какво можем да спечелим, така да се каже, от тази цялостна инициатива. Тук сте много права, професор Цанова, че може да се използва фондът за възстановяване и устойчивост. Много държави го правят именно в направлението Chips Act. Испания е една от тях, Италия е друга. Сигурна съм, че ще има и много други държави, които ще се възползват от тези средства. И затова аз винаги всички срещи казвам колко е важно тези средства да започнат да се използват в България и именно за този тип стратегически за Европа и за нашата страна проекти. Когато става въпрос за инвестиции, държавите могат сами да избират с каква скорост да издават лицензите, разрешителните, да предлагат данъчни облекчения за инвестиции в микроелектрониката. И точно за това наистина трябва да направим всичко възможно у нас. Разбира се, трябва да има и разговори с Европейската комисия, от българските институции да се създадат този тип Competence Center, както са предвидени в акта. Аз наистина се опитвам да има и европейска помощ при създаването на тези центрове, но в последващото, така да се каже, функциониране на такъв център, за да не бъде просто една стая в някоя институция,
е неистински важно този център да стане истински мотор на цялата екосистема или част от екосистемата, в която нашата държава е включена. Затова е важно и държавите членки да кажат, че те са готови да отделят собствен ресурс, който да се използва от компании, от организации у нас, защото наистина бюджетът на Европейския съюз е много ограничен по тази тема към момента и все още дори няма яснота какъв ще бъде той и точно какво ще бъде измерението. И точно за това голяма част от инициативата е в държавите членки. Те да приоритизират, те да отделят средства, а акта дава правната възможност това да се случи. Аз смятам, че в така сложните кризи и времена, в които се намираме, този тип теми, ние видяхме какво се случи, когато веригата на доставки имаше проблеми и колко беше сложно за да доставиш определени устройства, но нека да си представим, ако живеем в по-изострени времена с по-големи проблеми, какво би означавало да не бъдем достатъчно независими в тази сфера. А в крайна сметка да припомня, че ние с този регламент се опитваме да удвоим това, което Европа произвежда към момента и да достигне 19, 20, 23% от всички чипове, които използваме. Тоест, ние пак не говорим за пълна независимост, това няма как да стане, но все пак нали, говорим за това малко увеличение. Но затова бих искала и аз да призова българската екосистема да отстоява тези позиции пред българските власти, защото е изключително важно да не пропускаме възможностите, които ни се предлагат. Знаем, че някои държави членки са винаги много добре организирани и би било и ние в случая да бъдем добре подготвени и да имаме план за действие, възможно най-скоро. Благодаря ви много, за мен беше истинско удоволствие и се извинявам, че няма да мога да остана, но явно петък е добър ден за конференции, има няколко такива, но също така има и вътрешна среща по тази тема. Затова се извинявам, че няма да мога да остана за остатъка от панела. Благодаря ви много за участието и че намерихте време да се включите днес тук с нас. И най-вече благодаря ви за възможността да видим документа и да ви върнем обратна връзка с българската екосистема, която сме се събрали тук днес. Успех в задачите! И бързо да преминем към следващият панелист и виждам, че господин Ивайло Калфин вече чака неговото включване. И той е лесен и труден за представане. Също има много голям принос в Европейския парламент и в тази институция. Бил е заместник председател на комисията по бюджет и бил е натоварен с много важното доклад, да докладва за многогодишната финансова рамка в периода 2014-2020 година. И то в годините, в които България те първо прохождаше в европейските институции. Но преди това има и своя принос и на българско ниво. Вице-премиер в периода 2005-2009 и министър на външно министерство. Вице-премиер и министър на социалното министерство в периода 2014-2016 година. А сега той ни говори от позицията на изпълнителен директор на така известната Дъблинска фондация от Дъблин Юрофънд, където едни от основните приоритети 5 има за неговата роля и мандат е преминаването на прехода на Европа в зелен и дигитален и икономическото възстановяване след пандемията COVID-19. Но не само до днес искаме да се фокусира и да чуем неговото виждане за бъдещето на трудовия пазар. Той много време в своята кариера отделил на младите хора и на прехода на младите хора от скамейката в образованието към пазара на труда. Така че, господин Калфин, заповядайте. Знам, че и ви имате кратко време, но надяваме се да може да споделите възможно най-много какво е вашето виждане. Много ви благодаря. Благодаря за поканата и поздравление за Мастопанска камера, че организира и че това не е единствено събитие. Това са всеки събития по тази тема, свързани с
уменията и с качеството на работната сила. Има няколко неща, които ми се ще да ви кажа, разбира се, ще съм на разположение да отговоря на въпроси, но от сега ми се ще да ви призова, тогава, когато имате повече въпроси или интерес към някаква тема, която бихте искали повече информация да получите, винаги съм на разположение. Между другото, радвам се, че Българска стопанска камера е в управителния съвет на Еврофонд, така че и чрез стопанска камера може да минете и директно да се свържете. Еврофонд се занимава с изследвания. При нас, за разлика от институцията, която представи госпожа Майдел, решение не се взема. Но ние работим по изследвания, свързани с условията на труд, заетостта, баланса между трудова дейност и личен живот, социалните партньори, индустриалния диалог и изследваме тези процеси на европейско равнище. Така че имаме много данни, които сравняват различните страни, практики, успехи, неуспехи, добри, лоши, тенденции, които се вижда на европейския пазар. Така че има много неща, които бихме могли да предоставим на всеки един от вас, който се интересува. Погледнете и в страницата на Еврофонд, да има доста допълнителна информация. Няколко неща, които ми се ще да структурирам. Първо, темата е малко по-широка от днешното събиране, свързано с микроелектрониката, за бъдещето на труда, но тя общо взето е такава, че може към всяка една област да се свърже и ще ви кажа защо. Това са тенденции, които наблюдаваме през последните години и месеци и които се виждат във всички европейски страни. Доколкото говорим за конкуренция, за това да се задържим кадрите в България, трябва да сме наясно, че тук не става въпрос само за това да има инвеститори, които да карат кадри, защото част от инвеститорите се спират да инвестират в България, защото няма достатъчно кадри. Така че не би трябвало да обсъждаме като кокошката и яйцето въпроса, кой трябва първо да се появи. Очевидно, че трябва едновременно да се случат тези неща. Очевидно е, че освен частната инициатива би трябвало да има държавна политика за това нещо, ако искаме да бъде видима промяната в процеса. Няколко неща. Ние говорим за бъдещето на труда вече в сегашно време, даже в някои отношения в минало време. Много процеси бяха ускорени по време на пандемия, по време на COVID. И това, което виждаме, че се случва в момента, някакси преди пандемията, ми се струваше, че се случиха няколко десетилетия. Първо, до голяма степен се промени начина на работа във всички области, включително и в индустриалното производство. Аз след малко ще се върна отново на тази тема. Промениха се веригите на доставки, това, което и госпожа Майдел говореше преди малко. Между другото, Китай продължава да има политиката на нулева толерантност. Продължават проблемите с доставки на каквото и да било от Китай. Но пандемията светна една лампа, червена, много ярка на Европа и не само на Европа, че всъщност зависимостта от една точка. В смисъл, степента на глобализация, която води до значителна зависимост от един производител, не е устойчива и не е добра. И сега виждаме напоследък един много интересен процес на деглобализация на специално сферата на производство. На разпръскване на производството там, където би могло да бъде потреблението. Не само по суровините, не само по факторите на производство, не само по потребителите, но общо взето да има сравнително добро покритие на различните региони в света. И тук е и шанса и на Европа, и на България, защото през последните десетилетия тенденцията в Европа е промишлени производства да бъдат изнасени извън границите на Европа. Това не е само в България, това го виждаме навсякъде. Сега започнахме и едната от очевидните области на микроелектрониката, да се говори за това си тези инициативи политически, които има за връщане обратно в Европа, от гледна точка на автономност и от гледна точка на устойчивост на икономиката. Следващата тема, за която ще говори Европейския съюз, тя до някъде е свързана с микроелектрониката, тя е свързана с суровините.
и в последното, преди няколко дни, годишно обръщение на председателката на Европейската комисия, това беше поставено като основна тема. Примерно, когато се говори за зелен преход и когато 90% от лития идва отново от Китай, това създава до някаква висока степен също зависимост и въпросът е доколко може да бъде автономна една европейска политика в тези области. Така че тепърва ще виждаме тенденции за повече усилия за разполагане и завръщане на индустриални производства в Европа. Това, което се случи по време на COVID, също е нещо много интересно, което продължаваме да го анализираме. Това на практика беше най-тежкия удар на европейската икономика. Никога не се е случвало след войната на там да се затварят цели сектори в икономиката. Буквално да се спира тяхната работа. Нещо, което предизвика значителни сътресения в европейската икономика, няма да се задълбочава, но този път, за разлика от предишната криза 2008 година, Европейския съюз реши да похарчи малко пари, да помогне на страните членки и излизането от кризата беше много по-бързо. По отношение на работната сила, ние видяхме една много кратка криза. Някъде около 3 милиона души загубиха работата си в Европа, но много бързо започнаха да наваксват. И в момента има един парадокс. Европа има забавен икономически растеж и в същото време има изключително висока заетост и недостиг на работни на квалифицирани работници. Това нещо не го пише в учебниците по икономика. Пише нещо друго. Така че въпросът е защо се случва това нещо? Как така се случва, че едновременно икономиката върви надолу, а заетостта върви нагоре? Аз ще се опитам да ви дам някакво обяснение за това нещо, което не претендирам, че е общо валидно. Вземете за пример сектора, един по-различен сектор, сектора на туризма. Там сигурно и удара беше най-тежък. Значителни средства бяха похарчени на европейско равнище, до 50 милиона души стигнаха тези европейски програми, които задържаха работните места. И в сектора на строителството, включително в България с прословутата програма 60/40, се даваха усилия, за да се запазят работните места, за да се мине затварянето на икономика. След като свърши общо взето пандемията и кризата с COVID, тези хора не се върнаха обаче на работа. Мисля, много работни места бяха запазени, но след това, след като престанаха субсидиите, хората ги напуснаха. И ние виждаме това също в цяла Европа. Има все още хотели, ресторанти, въобще бизнеси, по-малки и по-големи в тази област, които са още затворени заради липсата на хора. И според мен естественият въпрос е къде отидоха тези хора, защото това не е само от туризма. Действително има няколко сектора, в които се повишава заетостта в Европа. Един от тях е програмирането, други от тях е компютърните услуги. Това увеличаване обаче не може да обясни изчезването и още по-дълбоката криза, свързана с недостиг на работна сила в региона. Така че обяснението включително е някъде друго. Къде друго не може да го търсим? В новите форми на заетост. Тук се връщам с това, което ускори COVID. Ние виждаме значително увеличение на работата в платформи и работата и дистанционната работа. И тук става въпрос за дълбока качествена промяна, защото ние виждаме, че дистанционната работа от принудително действие по време на затварянето на икономиките вече се е превърнала в привилегия. Ако отворите сайтове за търсене на работа, включително големи като LinkedIn, вие ще видите, че и тези, които предлагат и тези, които търсят работа, искат и търсят възможност за работа от разстояние. Да, аз знам, че това не може да се случи навсякъде, примерно в производство на топ, на всеки топ. Но ние в тези планта правихме едно изследване, т.е. отстрани колко е потенциала за тип работи, заедност, които могат да се вършат от разстояние или хибридно. Така че човек да редува идването в работодателските
помещение с работа от дистанция. Ще ви кажа числата. Преди COVID-пандемията между 3 и 5%, и то главно в IT сектора, където е най-големият недостиг на кадри, работиха дистанционно. По време на пандемията стигнаха до 25-27% в някои държави, работещите от разстояние. Потенциалът е 37%, което означава, че още повече е потенциала да има видове работа и типове работа, които да се вършат с разстояние. Ако това нещо не го разбират работодателите, те губят служители. Ние виждаме, че има хора, които сменят работа. Защото имаше един друг интересен феномен. В средата на кризата с COVID много хора напускат. И не напускаш в криза, пазиш си работното място. Напускаха и този процес, свързан с различен начин на работа и различен начин на подреждане на живота, е важен фактор, мисля, че това нещо да отбележа за привличане и задържане на кадри. Да, не навсякъде е възможно. Сигурно в една трета само от работните места е възможно. Но това е задължително, ако един работодател иска да задържи кадри. Иначе, особено по-младите, общо взето това може да бъде причината за да напуснат. Включително виждаме, че подобен вид работа, включвам и платформената работа, няма да влизам в подробности. Аз съм сигурен, че госпожа Минчева е много ангажирана с преговорите и по дистанционната работа в Европейско равнище и по платформените работа, но виждаме, че там също има отлив на работна ръка. И ето поне до някъде обяснението къде изчезнаха работници. След криза, след като имаше субсидирани работни места и след като кризата в някакви сектори е още по-голяма след отварянето на икономиката. Така че ако могат да се вземат уроци, включително за задържане на работните места, тъй не говоря вече за условията за инвестиции, инвестиционна среда и така нататък. Концентрирам се върху това, което показват изследванията ни за задържане на работници. Задължително е да се създава среда, особено за по-млади хора, която да ги задържа. А това означава включително не само заплати, а начин на работа. Начин, по който се организира работа, по който те съчетават личния си живот с служебните ангажименти. И това е доста голяма промяна, между другото в фирмите, които го правят, виждаме, че има ясен резултат. На следващо място, и това има отношение към уменията, тук говорим за квалификация, но не квалификация по принцип и обучение по принцип. Силно има много обучение по принцип. Това, което пак виждаме в изследванията, е, че има три неща, които задържат хората в работниците в една фирма. Първото е по-голяма автономност и възможност работещия да бъде автономен във взимането на решение в това, което прави. Второто е свързано с участие. Търсенето, и тук има една много интересна тема, по която и в момента работим, не как да създаваме умения, а как работодателя да използваме личните умения. Защото в много случаи виждаме, че има хора с умения, които не се използват от съответния работодател, просто защото той го е сложил в друг тинг. Така че начинът хората да извадят от себе си умения, знания, инициативност, да усетят участие в фирмата също е много важно за задържане. На трето място е мотивацията, разбира се, която е свързана с предишното. Тя не се свежда само до работното. И то в никакъв случай не се свежда само до работа. Тя се свежда до перспективи, възможности за обучение, възможности за кариерно израстване, възможности за това, което споменах, използване на различни методи на работа, възможности за работа с технологии, с нови машини. Това са изисквания, които до голяма степен биха задържали едни работници в едно предприятие. Завършвам с една статистика, която е много показателна пак на европейско равнище по отношение на квалификацията. Сравнително високи са степента на подобряване и поддържане на квалификацията на високо квалифицираните работници. Това около 78% от квалифицираните работници редовно получават някаква допълнителна квалификация,
упражняване на знания за нови технологии, нови машини и така нататък. 72% от менеджерите. Много казвам, това са средноевропейски числа. 37% от по-малко квалифицирани хора. В смисъл, пропастта между по-високо квалифицирани и по-низко квалифицирани работници се задълбочава. И възможността един работник да попадне в групата на ниско квалифицираните работници до голяма степен го демотивира той там да остане в тази фирма. Не, че задължително мотивацията идва да си увеличава квалификацията и да става високо квалифициран, но ако той няма тази възможност, особено на по-инициативните хора, има опасност да се преместят в друго място. Понеже виждам, че времето съм натрапил и да искам да злоупотребявам с него, тук ще свърша, отново казвам само, засягам някои теми. Много данни имаме, много информация, много изследвания в това, как се отразяват условията на труд и мотивацията на хората. На разположение съм не само за въпроси сега, но и за информация тогава, когато имате нужда. Благодаря ви, господин Калфин. Ще имате ли време за един въпрос или коментар от залата? Благодаря ви много. Отварям към залата. Заповядайте. Може ли само да се представите? Здравейте, господин Калфин. Аз се казвам Димитър Мешев. И като човек, работещ от вкъщи, работещ в отдалечена среда, въпросът ми е такъв към вас. Всички тези ценности, които казахте, които трябва един работодател да има, за да задържи своите работници, те се явяват повече при работодателите, които са и фирмите изградени по западен модел, но за всички други, кои са първите стъпки и какво участие трябва да има от страна на българското законодателство за това да се наложи и да се даде като пример и да е по-честа практика у нас? Благодаря. Ами, този въпрос е много трябва да зададете към работодатели. Ви казвам данните, които излизат от изследванията, но при всички случаи виждаме, че много работодатели се адаптират. В смисъл, първото нещо, разбира се, е анализ на работните места. Кое работно място би позволявало, примерно, хибридна работа? Между другото, това е дълга тема също с дистанционната работа. Виждам, че сте млад човек, особено за млади хора, особено за започващи работа, това не е предпочитания вариант. Защото той губи социални контакти, губи възможност за инициативност за голяма степен. Чисто има и минуси в дистанционната работа. Но отново казвам, това безспорно се вижда като силен мотиватор да смяна работното място. Така че един работодател, който иска да се задържи кадрите си, първо трябва да види какво може да ни предложи в това отношение. Не само възможност да съчетава по-добре, защото тук се поставят много още въпроси, свързани с работно време, с часове, в които се работи и така нататък. Но по-голямата автономност, ако мога да обобща това нещо на работника, се цени повече. И работниците се задържат повече при този работодател. Не само това, те търсят работодател, който би могъл да положи такива условия. Тъй, че в която и да е област, отново ще кажа, промишленото производство, каквото би било микроелектрониката, не е възможно да се направят всички работни места, така, но съм сигурен, че във всяко едно предприятие, много от развойната дейност, аналитичната дейност, административната дейност и така нататък, биха могли да бъдат различни видове. Законодателството, според мен в България, позволява, липсва ни достатъчно практика, но натиска на пазара на труда е толкова силен, че аз съм сигурен, че и практиката бъде често. Благодаря ви, господин Калфин. Мога да ви кажа, не знам дали ни виждате тук, предизвиквате оживен дебат между другите панелисти. Единствено мога да съжалявам, че вие трябва да се включите в друга среща, но когато сте отново тук в София, ще се радваме да повторим дискусията и на живо и да видим до какви заключения ще стигнем. Завършвам с това и ви изпращам, с което вие започнахте. Вие казахте, Eurofund не взема решение като Европейския парламент, ние правим изследвания. Но аз бих искал да добавя, че много често, и да не кажа в повечето случаи, вие улавяте новите тенденции,
новите трендове в своите изследвания, на базата на които се взимат водещите не само европейски решения, но и в България много често Eurofund е цитиран и на тази база се поставя новият дебат, където да приключи с взимане на решение. Така че много ви благодаря за работата, която правите и се гордеем, че представлявате България една частица. Това е интересно и се надявам всичко до това ми се ще да знание, което трупа се трупа от 50 години между другото в агенцията, да бъде абсолютно достъпно за България. Между другото, отново казвам, хубаво е, че стопанска камера в управителния съвет на фондацията, така че и оттам информацията би могла да тече много добре. Благодаря ви. Успешен ден ви пожелавам. И тук ние продължаваме, не само защото сме в Домът на Европа, казваме довиждане на госпожа Минчева, понеже тя също има други дела. Както видяхте, тук всеки един от панелистите съвместява, както се казва на английски, много шапки, много задачи, особено госпожа Минчева, тя е заместник-председател на няколко институции и в Европейският граждански парламент, така че пожелаваме успех с задачите. Сега тръгваш или? Да. Винаги ми е било изключително неприятно, когато съм участвала на някакво събитие и се извинявам, не е полза и нежелание да чуя, с огромен интерес бих останала, но действително нямам възможност. Но ще гледам записа със сигурност. Благодаря много. Ще се погрижим да гледаш записа. Успешен ден. И сега, както започнах в дома на Европа, както ви казах, всичко е под европейската шапка и не го казвам случайно. Тук до мен стои професор Славка Цанова. И професор Славка Цанова, освен че е координатор на проекта, който днес ни събира и може би е тласъка да си говорим за микроелектроника, който се казва ЕКОВЕМ и тя със сигурност ще ви обясни какво е ЕКОВЕМ, но освен координатор на проекта, тя е негов идеолог, негов създател и човекът, който събра 21 партньора да работят за развитието на микроелектрониката и да дадат тласък за една, може би, политическа реформа в сферата на професионалното образование и как да се случва то по най-добрия начин. Докато се готвих да представя всеки един от панелистите, направих извадка за тяхната професионална кариера и за да ви докажа, че те са наистина най-най-най в тази сфера и ние не ви губим тук времето с случайни хора. Но за професор Цанова искам да ви кажа, че то само с булети излязаха страници информация. Наистина белязала академичните... Не във Фейсбук, няма Фейсбук. Не е достъпна там. В академичните платформи излязаха... Но аз честно казвам, с толкова много академична работа, не бих си представила, че вие имате време за социални медии. Така че във Фейсбук щях да съм изненадана, ако ви открия. Но много е дълъг списъкът. Но със сигурност един от най-важните и ярки наши учени в областта на микроелектрониката, но не само в европейските проекти, тя ги управлява с замах и координира процеси на европейско ниво, за да може ние да не сме тук някакви хленчещи и доконващи, а да доказваме с гордост, че всъщност сме водещи в сферата на микроелектрониката. Били сме и вярвам, че с нейните усилия ще го доказваме в бъдеще време, че можем и знаем как. Професор Цанова, давам ви думата. Знам, че вие сте подготвили и презентация. Заповядайте. Благодаря. Благодаря. Аз подготвих, аз говоря доста силно, като един даскал, като един преподавател, но имаме от микрофон нужда, ама нали записват. Аз направих една кратка презентация, бях направила и една друга презентация, надявах се да имаме много, тъй като проектът е от програма К3 на Erasmus Plus, т.е. реформи в политиките. Аз се надявах да имаме много представители, много се надявам всъщност още да имаме правителство, което ще работи и да направим една среща с нашите политици. Защото този проект е финансиран от тази програма за реформи в политиките в Европейския съюз, но ние правим срещи във всяка страна. Имахме вече в Испания с представители, те бяха и на Каталуния, и на страната политици. Утре заминавам всъщност за Франция, къде че имаме в Минатек, точно свързано с акта за чипове в Франция, имаме среща с
политиците в тази област и не само, да, проектът е за обучение, за професионално обучение и слава Богу в Европейския съюз вече от 2 години насам ни признават и нас, политехниките, за че обучаваме професионалисти. Тоест, нали, това е разликата, защото университета не става дума за базови науки, физика, химия, филология, политология и нещо друго. Ние наистина, нашата цел е да обучаваме професионалисти. И затова няколко пъти наблягам, просто тази среща не е да си представяме проекта, не е да правим разпространение на резултатите, а да обсъдим наистина какво можем да направим, за да, естествено, ние да отговаряме обучението, да отговаря на нуждите на промишлеността, но това се случва и мисля, че в следващата половина от срещата ни ще говорим по този въпрос. Имаме много добро сътрудничество и с Мелексис и така нататък. Това са конкретните случаи. Сега трябва да представя проекта, но да говорим за това какво може да се направи за сектора на микроелектрониката в България. Това не е сектор. Това е Вие го знаете. Аз съм направила една друга презентация, която сигурно няма да я показвам, защото ги няма политиците. Една много кратка и проста да разберат, що е той микроелектроника. Защото не се разбира. Говорят ми за полупроводници, за проектиране на полупроводни. Абе, така. Но тук мисля, че повечето хора са наясно за какво става дума. И тъй като също много се говори за тая дигитализация. Абе, програмирайте, бе, седнете с молива и пишете на лището. Как без микроелектроника ще програмират? Ако няма кой да ви направи чиповете, ако няма кой да ви направи паметите и процесорите, какво ще правите? Във всяка една област, в тая маса няма микроелектроника, наистина, но почти във всичко, всеки има поне един телефон. Без микроелектроника нищо не става. Наноелектроника, добре. Презентацията ми беше в тая област, но сега не ще я пропусна, ще говоря за този проект. Значи, това са първите проекти, които бяха финансирани в тази програма, защото се... решили с Европейската комисия, че трябва. Аз съм щастлива, че го спечелихме и още по-щастлива съм, че оценката след година и половина работа е, че това е най-добрият проект от всички в Европа, които са в тази област. Това е с няколко думи. За какво значи ЕКОВЕН? Това значи онова, дето го пишеше в заглавието на български език. European Center of Vocational Excellence in Microelectronics. Това е Европейски център за високи постижения в професионалното обучение по микроелектроника. Значи важно е, ключовата дума е микроелектроника, макар че и в агенцията, и в съюз, Европейския съюз също не разбират много точно за какво става дума, а ние трябва да им обясним, че наистина сме най-важното нещо и че за съжаление всичко се изнесе от Европа. Трябва тук да имаме производство, а не да си говориме само за доставки, вериги, не да чакаме на доставки, а ние да си го произвеждаме. Така, програмата КАТРИ, 4-годишен проект, срока е ноември 20-та година, края на октомври 24-та година. Страшно много нови финансирани има, страшно много срещи. Европейската комисия се интересува от нас, не агенцията на Еразъм. Вчера бях поканена да изнасям в Испания там един панел, да участвам в него точно от комисията. Бюджет е 5000 евро, той е доста добър бюджет. Разбира се, знаете, че поради ниските заплати в България, той, макар че ние го управляваме и работим най-активно в този проект, повечето средства отиват за другите европейски страни. 4 милиона е субсидията европейската. Целта е да се отговори на нуждите на индустрията от обучение на знания и умения, на бъдещи им персонал в микроелектрониката. И другото, което още не сме работили много и може би ще моля за вашата помощ, да покажем, да докажем колко важна е микроелектрониката за цялото развитие на едно общество и да привлечем повече хора да учат. Не е лесно, не е лесно. Всички искат да стават менеджери, адвокати и така нататък, но да ги привлечем да учат микроелектроника, физика, химия, всичко, което е нужно, за да развиваме нещо, което България наистина има традиции. Така, това е един поглед изцяло на малко ми е англо-български ми е презентацията. Какво е различното? Искаме да създадем
едно професионално обучение, което се адаптира към бързо променящи се нужди от умения на пазара на труда. А това е така. Например, Мелексис построи миналата година още една, аз не знам дали е тук представителя на Мелексис, надявам се, че е, поне обещаха, че ще дойдат. Радвам се, че сте тук. Ето един прекрасен пример за сътрудничеството между професионалното обучение, между университета ни и Мелексис. Пак ще говорим и за по-ниско квалифицирани кадри. Мисля, че колегите от индустрията ще говорят по този въпрос, защото точно микроелектрониката има нужда от не чак, да, за проектирането на интегрални схеми, за процесите, управлението е нужно да бъдат високо образовани, нужно е да имаме магистри. Но производството има огромна нужда от не ниско квалифицирани, от кадри, квалифицирани, но не чак толкова висока степен. Те създадоха ново предприятие, още една сграда и имаше нужда от още повече кадри. И дойдоха те при нас, дадоха си темите, по които имат това, което уменията и знанията, които те очакват и си предложиха тяхното сътрудничество те да преподават и на нашите студенти, което е прекрасно. Тоест всичко, което се иска или се говори за другите области, го има. Въпросът е да има микроелектроника в България. Тая повишена мобилност нарочно я сложих в италика с наклонен шрифт. Точно по тая причина, защото заради тая мобилност ние си губим много младите хора. Аз преподавам във Френския факултет микроелектроника, ами всичките ми докторанти работят във Франция, работят в най-добрите предприятия, те са в СЕОА, те са в XFAB, те са в ST Microelectronics. Ама са там. Аз бих искала те да работят тук. Т.е. значи подготвяме ги добре, ама те са във Франция. Та, мобилност, ама нека да направим всичко възможно да останат младите хора в страната, ама не да ги насилим. Така. По-висока заетост търсим, т.е. по-добра връзка да имаме с индустрията. Много е важно нещо, което имаме, това бизнес, наука, образование, сътрудничество. Това нещо, което го няма. Всички говорят аз не обичам думата бизнес, защото бизнес значи обикновено търговия. Нали, индустрия, радвам се, че Ева Майдъл говори за индустрия. Всички говорят за бизнес и образование, връзка, ние държим, и това вече са тенденции в Европейската комисия за образованието, да има и наука и в професионалното обучение. Това също се постига по някакъв начин, ето пак е примера с нашия университет, техническия, в който към университета ние имаме колежи и професионални училища. Много се радвам, че още професионални училища искат да продължим да си сътрудничим, това е много важно. Да, и те да бъдат включени в проектите за научни разработки. Финансовите модели ние ги разпространяваме на сайта на проекта ни. Между другото има не само такива обяви, има обяви и за събития с Семикон, което се организира. Ние го организираме съвместно с Семи. Но и непрекъснато има работни места в Европа. А мен ми се ще да обявяваме работни места в България в тази сфера също. Да прилагаме най-добрите практики на напредналите страни, затова се работи много. Дуалното обучение, което го няма в България, учим се от Германия, учим се, т.е. студентите едновременно да работят в предприятието и да учат. Това трябва да има и законова форма. За това дет става дума, колко хора са мотивирани да се обучават през целия живот и че това го правят по-високо квалифицираните. Слава Богу, обаче, отново в микроелектрониката, аз съм влюбена в тая микроелектроника, ама цял живот съм в нея. Предприятията, поне които аз познавам, за съжаление повечето вече не са български, но използват българските технологии още, там непрекъснато се обучава и персонала, и по-ниско квалифицирания персонал, което също е много важно. Консорциума, той така беше необходимо и в програмата, имаме и центрове, начално означава основно такова образование, непрекъснато има от 7 страни, 21 партньора, имаме от индустрията, предимно са огромни организации, които обхващат доста, както е Българска стопанска камара, както е Комет в Италия, както е
Семи, тя е в цяла Европа от полупроводниковия сектор, както вече те говорят, е полупроводниковия. Имаме национални и регионални управленски организации. На нас в България са ни МОН и НАПО асоциирани членове. Тези са там Италианска и Европейска асоциация и така нататък. И имаме организации за какво значи приобщаване и социална интеграция. И CWT, това е Европейският център за жените в технологиите. А другото е една немска организация, която се занимава с обучение на имигранти. И сега са много заети с обучение на украинци, които много искат да останат в Германия. Не казах бежанци. Така, какво направихме до сега? Само един бърз отчет какво сме направили. Този план вече го изпълняваме. Беше сериозно да го направим бизнес, наука, образование. На всяка среща имаме отчети кой, какво. Във всяка страна много се активираха партньорите. Може би от момента, в който наистина ни обявиха от агенцията, че сме най-добрия проект. Ние изведнъж всички решиха, че трябва да се доказват наистина. Имаме база данни с добри практики в професионалното обучение на нашата, на веб-страницата на проекта. Правим проучвания какво липсва на учителите, от какво са недоволни, какво очакват. В цяла Европа го правим и пак искаме да се учим и го представяме на политиците, за да ние нищо не можем да направим в този проект съответно, но поне можем да съдействаме да се подобрят условията на труд, квалификацията, те също имат огромно. Много са важни срещите с политически лидери, това е една от тях, макар че не е много взаимна така, само ние слушахме. Хубаво и те да ни слушат нас. Офертите за работа казах, че непрекъснато са на сайта ни, казвам в Европа, съжалявам, не в само България, и имаме направено ръководство за иновативни методи на обучение, това са проектно базирано обучение, това са груповата работа над проекти и така нататък. Да не, много работа, много нещо е, 21 партньора, затова оценка на качеството е ясно, няма да говоря в подробности, разпространение на резултатите, много е важно сътрудничеството с другите центрове за върхови постижения в професионалното обучение, като имаме такова през ноември, се прави много голямо там Баската република от практическа общност, то е създадено пак от Европейската комисия. Искам да кажа, че комисията много се интересува от нашата работа. Аз се опитам и сега в Испания пак да наблегна и на микроелектрониката, и на професионалното обучение, и на финансирането, защото има такова. То само, после ще говорим, акта за чипове, си акт за чипове, но не можеш да създаваш акт това да не финансираш. Също така, едни от създателите сме с СЕМИ Европа на Pact for Skills in Microelectronics, пакта за умения в микроелектрониката. Пак е една инициатива, само че няма финансиране. Финансирането е по конкретни проекти, има страшно много финансиране в тази област. И другото, което искаме да направим, да, може би, казвам с ваша помощ, да повишим привлекателността на микроелектрониката. Това искам да завърша. Това е целта на нас, българските партньори. Ние имаме няколко фирми, най-важно е Стопанската камера. Инвестиране в микроелектронната промишленост в България. Да направим всичко възможно, за да съдействаме. Не, ние не можем да инвестираме с тия 4 милиона от проекта, обаче наистина един такъв проект или два такива проекта са достатъчни една такава сума, за да се създаде едно предприятие, това ще го кажат, разбира се, колегите от индустрията, едно предприятие за сензори, за мемсове, не се искат 5 нанометра технологии и внасене на чипове от Китай. Така, образование, това е образовани и обучаване на хора от различни възрасти за работа в български предприятия и задържане на младите образовани хора в страната. Благодаря и съм готова за дискусия или ако искате след почивката, както кажат организаторите. Аз много им благодаря за организирането на тази среща. Ние много ти благодарим за проекта и за винаги лидерската роля, която ни показвате правилния път, накъде да вървим. Искам да ви кажа, организирайки, не само написвайки, не само спечелвайки проектът,
Но организирайки 21 партньора, които са толкова разнообразни, вие ги видяхте, е нещо, което си е сериозно предизвикателство, особено когато това стартира в режим на COVID. Трябва да си признаем, че до този януари, всъщност ние една година работихме без да се срещнем лице в лице и съответно и първата среща на проекта на живо беше тук в София на 17 януари. Отварям отново за въпроси към професор Цанова и дискусия. Заповядайте, бихте ли се представили? Здравейте, аз съм инженер Георги Бояджиев и съм представител на фирма HiCut Infotech. Имам един въпрос, свързан с статия, която чех миналата седмица. Ставаше въпрос за един от големите играчи за микрочипове в света, именно тайванското държавно предприятие за чипове. Интересно в статията беше, че реално, макар те да са едни от големите играчи, са крайно зависими от машини, мисля, че технология да се каже литография, които се произвеждат в Холандия, най-голямата фирма. Искам да ви попитам, как бихте коментирали това нещо и според вас има ли развитие, освен в същинското производство в България и в този вертикал, производство на машини за производство на микрочипове или някакво оборудване или нещо странично в орбитата на производството, но не конкретно производство? Благодаря. Много е хубав въпрос, но аз това извън моята компетентност. Това е някъде в машиностроенето. Ако колегите, които са в областта на микроелектрониката, знаят, аз лично не знам, но не казвам, че това е истината. Ако някой от колегите от индустрията, които работят, са си купили български машини, знам, че едно време ние си правихме сами, примерно, за настройване на резистори, нещо, нали, такива. То няма дори софтуер, примерно, за мултичипни модули, сега вече нещо излезе, но не е подходящо. Толкова бързо се развива нашата наука, че и софтуера много трудно ни настига, така че и софтуер почти, така ние си работиме доста допълнително и върху него. Колегите, аз не мога да ви кажа, но мисля, че в България имаме предприятия, роботика и нещо, но не знам да се правят машини за микроелектронната промишленост. Те са доста сложни, между другото. Може ли, извинявайте, на микрофона, за да може записът да ви хваща? Представете се първо. Отваряме за широка дискусия. Казвам се Валентин Ценев. Аз лично знам, че машини за микроелектроника не произвеждаме, но произвеждаме модули и средства за автоматизация, които изнасяме и които са, част от тях са части от машини, примерно каквато и за холандската фирма, вероятно ASM е фирмата, се говори. За ASM не, но за други аз лично знам, че имаме такива. Имайте напред, че това са уникални машини, те се произвеждат не в големи количества, така че и тези проекти, които се изпълняват от български компании по автоматизация, са всъщност уникални и не са, те са големи като финансиране, но не са големи като бройки. Но имаме такива и то и в Пловдив, и в София, и в Велико Търново, и във Варна има такива. Това, което знам е също, че в Integrated Microelectronics, това е в Ботевград предприятие, което не е българско отдавна, но там инженерите автоматчици, те автоматизираха доста от процесите за повърхността на монтаж, там са мултичипни модули, но пак е микроелектроника, точно е микро, не е наноелектроника, за която си говорим за. Там има две големи предприятия в Тайван, мисля, че говорите за TSMC, но то на всички предприятия, всичките, цялата техника, мисля, че 99% се произвежда точно в Холандия. Те са монополисти, но финансирането е американско там, предим инвестиции. Но нашите колеги, ние наистина имаме изключителни кадри, инженерите по автоматика в завода, те си автоматизираха сами процесите даже. Аз само да добавя, Сенсата, примерно, фирмата, която произвежда уникални датчици, е от най-големите в производители на датчици в света, всъщност нейната специализирана автоматизация на машини за производство, говоря това са специализирани машини, почти на 90% спрей в България. Да, ще ви кажа няколко от фирмите, които работят за тях. Примерно, една от фирмите се казва Григоров Мехатроникс, Соларен. Промехатроникс има също. Има доста фирми Automation, ако чукнете, които работят, те си дават проектите, които са правилно за големи фирми, като Сенсата, като IMI и други. Но пазара не е голям.
Ще ви помоля само да се представите. Виждам, че тук се подготвяте с въпроси или коментар. Професор Видиков съм. Над 40 години съм се занимавал с монтаж в микроелектрониката. Колега, по-стар колега на професор Цанова. Да, действително в България машини се произвеждаха и сега мъничко се произвеждат, които са в и в истинската микроелектроника. Сега не знам колко колеги знаят или дали имат представители, в Пловдив се произвеждаха машините за молекулярно лъчева и епитаксия в СИФ. И в Новосибирск, нали... А до 2008 година в България се произвеждаха машини за монтаж в микроелектрониката, но кризата 2008 година затвориха много предприятия и... Нали, но потенциал има и за машини в чистата микроелектроника. Благодаря. Други въпроси и коментари? Ето, потенциал в България огромен, способни хора много, само трябва инвестициите даже да се насочат правилно, май той такива има. Ама не да търсиме чужди инвеститори, ами тия всичките фондове, те не идват от Европа, ние също участваме. Доста сериозни пари внасяме, т.е. това си нашите данъци. Просто да всички заедно да работим, да се инвестира правилно. България да се инвестира в предприятия, не в снимки. Ако нямате други въпроси и коментари, които тук в широка кръг да дискутираме, тогава ви каням, понеже както и Ева Майдел каза, ние сме извадка на българската екосистема, която наистина се интересува от тази тема и работи в тази тема и сфера. Така че ви каня на кафе пауза до 11.20. Извинявам се. 20 минути кафе пауза, а не до 11.20. Тъй като тръгваме 10 минути по-рано, значи до 11.10. Добре. Следващата програма също е много натоварена. Добре. До 11.10, когато ще си говорим за микроелектрониката, като работни места и професии, и модератор ще бъде Веселин Илиев. Заповядайте.